Здравейте всички YouTube потребители, ние сме Team Extreme BG, това е... Здравейте! Как се казваш? Готин Crafts, нали така се казваш сървъра? Да. И днес ще ви покажем как се прави. Нищо няма да ви показвам как се прави. Днес обаче. Няма нищо да ви показваме, ще бъде скучен епизод, както винаги. Опит. Онове човек, не стана това както се мисли. Виж, не тук, ей тук човек, виж какво има в честа. Да дърво. Ти ли я пойти са, бе? Да, кой друг? После като намерям възможи, че будица ми с синьо. Ще е много як. Аз отивам сега да долу за клея, ако има. Джампин! Сега можехме ли тук да се телепортираме, примерно, аз да телепортирам инкорект до тебе? Да, може. О, да. Има Само още с команда не клей. бях сигурен. Майче има доста клей. Долу. Ох, още малко хора ще да умра. Представете ли си? Още малко ще да умра. Имам 25 джунгъл дърво в мене. Браво на теб. Ти съм кола кубина. О, мъж. Имам. Ооо! Долу има човек, Сепия, що ни вземем мастил? За кого няма стилка? Езикев? Не убия. Да направим черен клей, омага. Да е. Черна вълна сега да казва, омага. Наистина черната вълна може да се прави. Да. Може да, но не знам как точно. Аз не знам, аз не знам как. Зная, аз зная. Аз знам всичко. Предлагам да събираме малко ябълки, за да може после да си ги направим в голд. А ние нямам игра в гол. Много тъпа идея. Много. Аре всички, по леглата, иначе Кар теб ще банна. Събирам клей. А пък аз съм за дърво. Човек, умирам под водата. Кажи ми кой го направи. Тикнахте. Господин... Седем е рибле. И не съм аз. Но Невинен съм. Да, бе. Ако ме кикнеш, човек. Стига са киквали, идвам. Аз няма да киквам, обаче някой да само споменете кой беше. Той. Аре стига, бе. Човек си те кикна на есена. Ти. Когато стигне последно до леглата е Женчо. Първи. Си най-големия. Инкорект, ти си тоя. Си най-големия. Да. Ам сами. Не мога да спа какво спре. Инкорект, аре ляга, бе. Няма да лягаме. Спим ли? I don't know. Аре. Аре да не. Гладен съм. Хора, аре да не. Сега ще ви покажа как се прави върховния харден клей в твърдената глина. Ще им покажа. Какво се прави? Хония харден клей, човек. Цветния харден клей. Ти като не разбираш английски... Да. Най-якото човек на тия... Имаме вече 8 жълта. 8 жълта от стена глина. Ей, не пипай! Горната е моя. Човек. Човек! Трябва да търсим сетенца. Окей, аз тук ще си направя на Iron мечче. Аре, само ти имаш Iron меч. Не съм и намерих си. Да. Карай, кой иска Stone меч? Ладно.
Карос, чух, че искаш стон меч. Задължително ти да го вземеш. Не ми трябва. Ако намериш повече айрон, ще направиш на двамата такова мечове, защото ти имаш меч. Какво ти казвам? Аре, пипи. Аре, ма няма Аре да не. пункти. Аре, ма няма пункти, нали?